Струмско е много хубав квартал, но му липсват модерни съоръжения и има сериозен проблем с паркирането, както разбира се всички квартали в почти всички европейски градове. Това, което се опитахме да направим е един интегриран проект, в който да облагородим зелената среда, да създадем нови пространства за игри и спорт и в същото време да създадем нови паркоместа, за да облегчим положението там. Става въпрос за голямата зелена площ между улица Битоля, улица Юрий Гагарин, която между другото не е изградена, и стария парк на Струмско, на Централно Струмско, след 6-то училище, който започва от Яни Сандански и излиза долу на улица Юрий Гагарин. Това е картинката, в която виждате обхвата на цялата ни намеса. Тук на времето е имало някакво стадионче, в момента това е една зелена площ, която до голяма степен е неподдържана. Това, което виждате тук е улица Битоля, това е улица Юрий Гагарин. Всъщност правим един полувкопан паркинг с 90 паркоместа с две комбинирани спортни площадки отгоре. От едната страна по улица Битоля развиваме малка зелена зона, заедно с малък скейт парк. От другата страна още една малка зелена зона с подход към тези спортни площадки, а от другата страна, от към улица Юрий Гагарин и Стария парк, развиваме и детската площадка. Това е вече гледка от другата страна на улица Битоля. Между другото, уточнявам, че визуализациите са точно съгласно проекта, включително ландшафтния проект, така че зеленината, която ще се посади, е от тези видове, които са посочени на визуализациите. Това вече от другата страна, спортните площадки се падат от тук. Ето на тази визуализация може по-ясно да се види къде е входа и изхода на паркинга. Това е изглед отвътре. Това е вече детската площадка. Там, между другото, също ще има и обществена тоалетна в рамките на ето това кръгло съоръжение, с което се слиза и долу в подземния паркинг. Така ще изглеждат детските площадки. Това е реалният детайл в проекта. Ще имаме място за една тенис маса, фитнес площадка, така че просто децата от квартала да се кефат колкото се може повече. Паркинга ще има вход и от вътрешно кварталната улица на Струмско, ето от тази страна. Този проект е на етап, вече тече обществената поръчка и мисля, че до около месец е срока за подаване на оферти. След като изберем изпълнител, започваме изпълнението веднага. Отново до тук всички проекти, които казвам, са 100% финансирани с европейски средства.